следващия епизод на Стъклен дом ще видите. Какво искаш, пари ли? Водя те при оня, човек, да му изпееш какво стана в Италия. Видай. Сблъсъкът, от който цял живот си бягал. Сигурен си, че знаеш какво правиш. И срещата, която винаги си чакал. Елена? Познаваме ли? Задържа. Понеделник от 20 часа по BTV Стъклен дом. Време за истина. Повторение през седмицата по BTV Cinema. А в сайта на сериала може да гледате епизодите отново.